Тест на дубайски шоколад на Mama's Chocolate. Знаете, че наскоро пробвахме оригиналния на Fix и те се свързаха с мен да ми пратят от техните, да сравним дали има вкус на оригиналния. Визуално изглежда доста добре. Изглежда буквално много добре. Другия е малко по-светло-зелен сякаш. Не е същия. Онзи на Fix е много по-сладък, но на мен този много повече ми харесва. Има много по-ядков вкус и наистина... О, това може да си изям цял шоколад. По-течен е вътре този. Този чупъпки. Да. Топ. Сега ще ви покажа Ава дали харесва. Шегувам се, разбира се, няма да дам на кучето шоколад.